Здравейте, сега ще ви покажа Drift Server сам. Evil Empire се казва. Ще дам IP-то в описанието под клипът. Ще ви покажа какви неща може да правите в Evil Empire. Извинявам се. Също ще ви покажа много команди, не много, към 5 команди близо. Ще ви покажа, да ви кажа това, тук няма оръжие в този сервер, може да си направите с хак, но не ви препоръчвам, защото може да ви баднат с хака. Не са лоши админите тук, не бадват много. Но ако някой е много нахален, нали, или се опитва да убие някой за такова, да го дразни, човекът не може да играе, ще го баднат, нали, при всеки сервер става това. Човекът се оплаква на админа, бадват го и не можете да влезнете толкова години или толкова часа, колкото ви е баднал админа. Така, да преминем към командите сега. Командата BEAR, така да е BEAR, пишете чертичка BEAR за бира. Пиете много и ще почне да ви се клати екрана на монитора. Какво да ви кажа сега, коя команда? Например, пишете чертичка Y и Enter. Лягате. Може така. Например, така. Идвате тук, обръщате се и пишете Smoke. Пушите на колата. Например, ПЕЕ. Пикате. Да. И това са общо взето командите, които аз знам. Сигурно има и други, но не ги знам аз. Добре. Да, има още много команди. Вижте, сега забрах да ви кажа тази. Можете да танцувате. Денс. Но, например. Очаквайте, че го бърках. Ето, танцувате така. Може да танцувате така. Може така. Добре, било. Това са общо взето командите, които знам. Сега на клавиатурата има числа. За двойката може да си спирате и пускате фаровете. Например, CC00 да си направите колата черна. CC01 да си направите колата бяла. Аз обичам колата ми да е най-много бяла и черна. Например, CC22 синя. CC33 червена. CC44 зелена. CC55 розово. CC66 жълта. CC77 други цветове. Има много цветове. Да не ги коментираме всичките си, нали? Да преминем на там. Значи, аз ще дам IP-то на сервера отдолу в описанието. Влезте, ако искате. Ако ви е харесал серверът от клипа. Хубав е сервера. Админите са добри. Но ви съветвам да не използвате хакове. Например, аз имам един хак, но го използвам в крайни случаи. Например, го използвам когато например някой ме бусне или издразни и отдалеч се засилвам с аута
го блъскам и той лети много надалече и това се надяваме ще го спре. Но първо трябва да се теглите SpeedHack и така нататък, но ви съветвам да не го теглите, да си търсите други трования и да не теглите хакове. Сега ще ви съветвам да влезнете в сървъра. Ще се забавлявате. Има много коли, модове много може да служите. Ще ви бавнат само когато сте много нахални и когато сте много лоши с другите играчи в сървъра. Това общо взето няма смисъл много от този клип, който съм направил. Да, но реших да направя един клип на този сървър, да ви го покажа и ако искате да влезнете да играете в него. Довиждане. Ако ви е харесал клипът, се абонирайте за мене, защото имам малко абонати, искам още абонати. И ако може, ако не, дайте лайк. Довиждане.